Добър вечер, здравейте и започваме специално за Ники и Дечко и Поли и всички други, които са heavy metal, брат. Така, днес на здраве. На здраве на истинските хора, на истинските приятели и на моите абонати, абсолютно всичките. 130 на здраве. Днеска няма да ви занимавам с новини, нала, бала, тъжни работи. Днеска се кофе. Утре беше замислено да предасваме мебели ала-бала за пореден път и помолих колеги. Всичките отказаха. Няма значение, да са живи и здрави. Но единствено само Иво, шефа. Звъннах, той човека пробва всичко. Но не можа, извини се, но после звънна телефона и прочетох шеф Иво. Викам аз сега. Утре вика почивай. Свърши се работа, защото днеска носихме и матраци в делегет. Аз много не можах да снимам. Но по-там като монтирам и камерката, ще е яко. Утре тя майка ми казва, вика, ще видим 9 часа трябва да дойде някакъв камион до Малбучино да ходиме, после на друго место да се взимат, да се пренасят мебели. Утре ще е хамалски ден. Но надявам се до 6 часа да свършиме. И в 6 часа започва някакъв голям купон, като се изкъпим се оправим, само че няма да е тук толкова вкъщи. Ще се събираме 2 в 1. Свършваме първо хамалската работа, което много благодаря на шеф Иво, че направи така нещата, и на Фреди, който идва да ме смени. И после в някакъв рок-клуб. Надявам се да разрешат снимането. Мисля, че няма да има проблем. Някаква група ще да свири. И така че ще е забавление. Друго, както обикновено, обичайте се, забавляйте се, бъдете добри, пускайте мигачи, ала-бала и така. Както обичам да казвам, трето, пето до пето. Най-обичам да върва по баира и рязко да ми се допива бира. Бау! Лека вечер!